Съединените щати повдигнаха нови обвинения срещу Доналд Тръмп за предполагаемите му опити да се намеси в изборите през 2020 година, след като загуби от Джо Байден. Този ход е в отговор на решение на Върховния съд от миналия месец. Според него президентите се ползват с широк имунитет срещу наказателно преследване за официални действия по време на мандата си. В преработения обвинителен акт са изложени същите 4 наказателни обвинения срещу Тръмп, но сега те се отнасят до статута му на политически кандидат, а не на действащ президент. Тръмп отрича обвиненията за намеса в изборите, въпреки че поддържа твърдението си, без доказателства, че на изборите през 2020 е имало широко разпространена изборна измама. Четирите основни компонента на делото срещу бившия президент не са се променили. Става въпрос по-скоро за акценти и доказателствена подкрепа. Основният момент в обвинителния акт за 6 януари срещу господин Тръмп остава в сила и сега съдията трябва да определи как да процедира спрямо заместващия обвинителен акт. Не бих гледал на това като на втори рунд, колкото като на поредно разиграване в рамките на мача, какъвто е този съдебен процес между бившия президент Тръмп и специалния прокурор.